вирус вакцинален, но не е желателно да се докосват с свободни ръце, без предпазни средства и особено ако има нараняване на ръцете на хората. Ако все пак влезете в този вакцина, специалистите съветват обилно да се измиете с вода и да се обърнете за витаминовите отраса, мъдрите. Политическите новини. Яна Янев обвини висши държавни лица, които финансовия министър решават криминална афера. Самият Янев класифицира аферата с циркония. Отред закон от справедливост и извързване на удържателството на циркония изчезнало от склад в България. Партията на Янев декларира, че Искаш нещо към народа там пред камерата? няма да се съюзи с гербските коалиция, ако те не се Си съгласят държал да това е закон това. за И големи финансовия маски като бюджет на пианист. тройната коалиция. Не може да бъде делено. Как е сладка, това сладка, бе. Слава точка на десятката. Съм магистрат, бих присъдил поне на 100 години на всеки от тях. Действаш ли? Добре.